Пробвай някакви други скоци. Пробвайте някакви други. Искам да ми го пратите, ще ми го пратите ли по интернет? Разбира се. Ще ви дам една визитка с имейл да ми изпратите имейлче да видя вашия. Ще го качим приено в YouTube, ако нямате нищо против. В YouTube ще го качим и ще ви пратим линк, да си го гледате през интернет. Само да видим сега какво ще направят тия деца. Сигурно? Нямам баланс на друг. Това е най-важно. Не, ти го имаш, обаче не си привикнал да речем да го правиш това от нестабилна повърхност. Да речем от твърдо място, ако скачаш. Ясно. Просто ти трябва няколко опита, ти трябва да привикнеш с поведението на тази лента, деца. Какво правиш? Не, ние сега от вчера сме за първи път тук. Що? Тия са си наши, да. Аре. Да. Благодаря. Обърнати се лентата. Аз съм изград при... Иначе там Голяма грешка. Сега вече научи един много важен урок. Я пак. Не мога пак така. Защо? Значи и клипчето няма да мога да ви го пратя. Аре? Готино. Хайде да направи го сега с премятането. Просто отиваш бързо. Същото, само че в смисъл без толкова да стоиш на едно място, ами направо. Още можеш! В смисъл, пробвай го, би трябвало да можеш да го направиш, защото ти го правиш. Я го спри. Камерата да го пробвам на ръж. Хе-хе-хе. Я пробвам на скота на червената.
Добре, добре. Прой пак. Получава се. Митко, знаеш ли какво дана? Супер. Едната е по-високата. Обаче виж колко Тони носи контражурен там. Ти си правил снимки, ма? Такова нещо не се изпуска, бе. Нали? Ей сега.